На едно място по 5 е 5. На две места по 5 е 10. На три места по 5 е 15. На четири места по 5 е 20. На пет места по 5 е 25. На шест места по 5 е 30. На седем места по 5 е 35. На осем места по 5 е 40. На 9 места по 5 е 45. На 10 места по 5 е 50.